Здравейте, хора! Здравейте, хора! Това Да, е едно видео с един мой приятел, ето го тук. мгм. Да, Ага. И днеска ще играем Skywars. да, очаквайте много клипове от нас. Ние много обичаме Skywars. Не само Skywars, а обичаме най-много Майнкрафт. Поне ти. Да. Така, Той сега, терен е много гаден, човек. ми, Х, така, добре, меч. блокове и бутуши. Прекрасно. Тук взимам това, да оставам ти един нагръбник. Има блокове, има ли? Имам аз, ама нямам никакъв меч. Окей, аз имам. Чек, идват ни, бе! Разпукаха ме. Да, бе. Да. А! Добре. Да, знаех, че сме слаби, много сме слаби на Skywars. Това беше защото аз съм с нова мишка. М. И не съм свикнал да ги предаш. Добре, очаквайте много клипове, не само на Skywars, в наши сървъри и в други. И в други сървъри. Може и да направим някога видео как се прави сървър за двама. Но, Но още от сега казваме, трябва да сте премиум, за да влезете. то още се от сега. Но не знам, той ми казва, но ако вие сте не премиум и вашия приятел е не премиум, всички сте не премиум, можете да го такова, можете да влезете. Да, но ако той, дето е създал сървъра е на премиум, няма да стане. Няма да стане, трябва да сте на еднаква Майнкрафт, или пък, да, знаете, или пък да сте и двамата на неоригиналната Майнкрафт, или пък и двамата да сте на оригиналната. Но става и с много плеери. Не само с двама. Мгм. Зависи. Тия тук ги разпукваме. Да, бе, аз паднах Айде. в началото. Ти умря, ти не си умрял. Добре, дами и господа, гледаме приятеля. Не. Как май ще умре. Но няма да играем само с Skywars. Сега какво ще играем? Играе ли се Blood Battle? Добре, по две игри ще изиграем на клип, ще изиграем по две игри. По-точно по две игри от... То път няма хора. Пускам нещо. Добре, пусни нещо. Party Games играе ли се? Добре. Така. Има хора. Аз имам... Не съм нов в клиповете, аз не знам доколко време мога да снимам. Доколкото си искаш. Доколкото си искам. Да, само че колкото по-дълъг става клипа, толкова по-дълго се качва. Ага, да, добре. Това ми е любимото. Затова да се стараем да не е много такъв. Много дълъг клипа, да не се стараем да става. Това аз съм много слаб. Аз съм... Кажи речи. Майко. Добре, тук. Там. Има някой. Тук пък има някакъв паяк. Направо ужас. Аз не знам на къде съм. Май го минах. Аре, завърших. Да, и аз завърших. Добре. Да, аз играя с X-Ray, но няма да го използвам. Ей, читър. Просто без да искам... Гледай го как си е направил. Просто без да искам го включих и... Да бе. Да. И затова няма да го използвам. Така защо ми е X-Ray. Аз сигурно съм на трето място. Не знам. Да. Да. Какво зна? Ето, винаги съм на трето място. Добре, това е най-тъпата игра. Сега тук пак ли съм с жълти яйца? Май да. Или ако пак съм с жълти направо. И аз съм жълти. Защото ми пак. Добре,
добре, добре, добре. Това е най-досадната игра. Аз един път съм печелил на нея. Какво? Един път Да. си печелил, аз 0 пъти съм печелил. Правилно се е, много си силен. Да, просто е гадно така само правиш нещо и те ти го взимат. От аз тук ще взема от тоя. Аз там хубаво чета, защото никой не го цели. Къде? Еми да, то оставаше и да спечелиме, нали? Както знаете, не сме много добри на О, Майнкрафт. това е яко. Да. Сега тук ще ни учи. Може да очаквате и много неща от нас. Ареби. Почваме? Това е Добре. лесно. Да, то. Какво очакваш от първото? Ей, Добре. Така. бе. Чек, мишката ми е много бъгъл. Нали ти е уж нова? То, че е нова, ама аз не съм свикнал. Така е. Пак ли 2 точки, бе? Аз съм на втора позиция. Браво. Ей, бум. Така, на две. Ето е малко. Бум, готово. Гледай, пак го направих по-ниско. Не. Не късметлия си просто. Така. Аре, Аз този път не го направих. аз този път го направих. Добре. Супер. Това е лесно. Елементарно. И аз пак съм... Добре, пак не съм на място. Да, този път май ще загуба. Файерли, първо, това е яко. Искаш ли след това да играем малко в да играем в нашия сървър? Да, вие тайпито и... Еми няма да ни го видят. Ние казваме това е в другия клип, че бъде. Да, в другия. Лата съм 2 точки само. Ти с колко си? Аз съм какво? С 5 точки ли си? Да. Аз съм много... Аз забравих, че трябваше да много скачам. Да, забравих, че трябва да скачам. Аз съм на първа. Какво? Хакер! Хакер. Добре. Аре, бе, това няма ли да свърши? Айде, 3 звезди. Хах ти. О, това е лесният джоб. Добре. Така. И какво си намесваш? Микрофон ли имаш? Да. Аз не. Но пак се чувам, понеже в самия ми компютър е вграден. Какво мислиш, че ще ходя на Технополис и няма да си купа микрофон ли? Аре сега не прави реклами. Какво? Някой финишна? Той я ще финишна след малко. Моля! Падай! Значи, като каза падай, паднах. И има шанс да съм на трета. Няма шанс. О, ужас. За 10 секунди. Поне точно пред финиша ли ще падна? Това се казва не късмет. Това тъкмо няма как бях. да го мина. Еми да. Добре. Добре, това... Това е лесно. най-трудното. Какво? Сега къде се показва? Че забравих. Не там. Значи gold. Много бъгъл. И Така. тук. Аре, Gold. това. Тук. Основно съм бавен. Готово. Не бе. Уху, готов. Чек, това е много трудно. Как го правиш толкова бързо? Тук се иска ум, Стаси. Какъв ум те гони? Еми ум те гони. Това е също яко. Това е тук с снежните топки ли е? Ние тим ли сме? Да. Да, не сме. Аре, ние да се целиме. Добре. Бързо. Гледай, това е хакер. Никой не е хакер. Гледай.
Виж, то не се мърда. Да, то верно е хакер. Някой ме цели. Не. Бутнах го. О, браво на тебе. Май искам те оцели. Сори. Добре, не паднах. Това е добре. Не. Бутнаха ме. Още не съм умрял. Имам шанс аз. И гледаме Дейвид дали ще спечели. Бум! Дай ви убия тази гадната. Квачката. Само двамата. Тая е много гадна. Давай, буташ я. Да, бута ми. Тя по-точно мене ме бута. Давай, бе, буташ я. Я! Не. Не, бе. Ня! Давай, буташ я. Айде. И какво? Как? Хакер. Какво? И... И ви второ място не е зле. Добре, аз съм на 4. Тебе те няма по звезди, майко. О, якия също по-лесния. Не, той е по-труден, май. За мен той е по-лесния. Не, е много труден. Глед. Така с първото не мога да джъмп на път. Да, и аз съм така. Сори, ама. Ей! А може да очаквате не само от двамата. О, супер. Как? Някой финишта. Аз не мога да стигна до чекпоинта, пък той... Аз вече стигнах. Ние не сме добри на Майнкрафт. Ой, аз стигнах. Какво? Имаш предвид, че си стигнал до чекпоинта, нали? Да. Ободрих се. Ехчик. Ето. Ми да. Май това беше... Това е последната игра, да? Ми да. Това е още нещо да играем. Galaxy Wars играе ли се? Не знам, ама не, аре вече това да спираме, че вече стана много дълъг клипа. Така. Хора, това ще е всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако Супер. така, абонирайте се и дайте положителен коментар и лайк. Коментар. Чао!